Микс. Здравейте, аз съм Шоу Микс и днес ще наричаме топка в куче. Ще видите как ще подскочи. Само изчакайте. Засилваме се. Ох, не го заснех! Браво, вечер ще тече по едно пилешко приятел. Ай, мене! Да, ти се не види, гади песен. Дано да дойде пак. Видяхте как избяга. Ама не заснех удара, ама че съм тъп. Извинете, но моя пиркил смутаняк не засне. Как ударихме това. Но всъщност може и да съм, ама все едно. Така, това беше за този клип, дано да ви е харесал. Ако е така... Харесайте го, оставете по един коментар и цял! И се